Здравейте, вие сте с канала Board The Game, аз съм Ники. И като футболен запалянко, в последните дни ми за назначението на Роберто Мартинес, начало на Португалия, не ми дава мира. Защото се чудя, както вярвам и мнозина от вас, как испанският наставник, чиято кариера е противоречиво успешна, успя отново да се намести на една от най-желаните и най-горещи треньорски позиции. Особено на фона на това, че според мнозина той така и не постигна нещо чак толкова бляскаво с златното поколение на белгийския футбол. В този епизод ще ви кажа какви според мен са причините Португалия да се спре на Мартинес, а вие ни напишете вашите виждания в коментарите. Кажете ни подценен или наценен е испанския треньор, успешна ли е кариерата му до момента, дали той е точният човек за Португалия. Да започваме на Борда Гейм. Преди да съдим и да правим каквито идеи заключения за Роберто Мартине, средно е първо да погледнем неговите успехи и неуспехи, започвайки с постиженията. В края на първото десетилетие на този век, той успя да вкара Слонзи в чемпионшип. Но много по-важното, той постави основите за игровия стил и тактическата система, които в последствие, макар и без него, изведоха лебедите от Уелс до участие във Висшата лига и там те записаха някои страхотни резултати. Следващите треньори на Слонзи дори признаваха, че са се възползвали от страхотната основа, оставена от Мартинес и неговото влияние все още се усеща в. Играта на отбора. През 2009 обаче, когато напусна Слонзи, той не се раздели с клуба като любимец на феновете, тъй като направи едно изказване, че не би напуснал по собствена воля, а само ако някой го принуди. И месец по-късно проведе разговори с Уиган, отиде там и говореше за сантиментите към първия клуб, за който е играл в Англия. В Уиган прекара 4 сезона, имаше шанс, разбира се, да бъде менеджер във Висшата лига и реши да го използва. А, да, той постигна победи и то няколко такива над. Някой от грандовете в английския футбол. В същото време, например, записа най-тежката загуба в историята на Уиган. Един на девет от Тотна, мисля, че е такава и до ден днешен. В трите си сезона, в които осигури оцеляване на Уиган, позициите бяха 16-та, 15-та, 16-та, т.е. абсолютно еднакви постижения. Но стигайки до 2013 година, тогава той направи нещо нечувано и невиждано с Уиган, а именно осигури. Първата купа на футболната асоциация в историята на клуба, триумф с Ефе Къп, нещо наистина невероятно. И да, знам, в същия сезон Луиган спадна, но за това след малко. През 2013 отиде в Евертън и още в първия си сезон осигури пето място, свърши страхотна работа и точно затова ръководството му даде нов 5 годишен договор, правейки преход към. А това, което стори с Белгия, насочвам погледа ви към горния лявъгъл на дъската, откъдето имаме напомняне, че сме много близо до 6200 абонати, около 300 ни остават до следващата ни цел от 6500 и а сме супер благодарени на тези от вас, които в този момент натиснат върху бутона Subscribe и така станат наши последователи, а всички останали, които вече са такива, да не забравят да харесат епизода, защото това ни помага, разбира се, изключително много. За Белгия. Няма как да омаловажим третото място на световното през 2018. Това си остава исторически успех, но дори и тогава доста хора а, очакваха Белгия, предвид суперфутболистите в състава на Мартинес и факта, че той вече две години беше работил с него, очакваха Белгия да бъде на финал, защо не и да спечели световната титла. Но хайде да кажем, на Мондиал винаги конкуренцията е жестока. От повече отбори все пак говорим за световно. Но през 2020 белгийците бяха сред топ фаворитите на Европейското първенство, т.е. проведе се през 2021. И отпадането на четвърт финал в Белгия беше прието за разочарование, макар и от оказалия се бъде чемпион а, Италия. Разочарование, нищо, че в рамките на три поредни години между 2018 и 2021 Белгия беше номер едно в рамклистата на FIFA и то през цялото време. Мартине стана а, на първия селекционер на Белгия, който в рамките на един престой постига 46 победи за рекордно кратко време и всъщност той в момента е рекордьор по постигнати победи като селекционер на белгийците с 56 успеха в 80 мача. Тото в толкова двобоя а, води а, дяволите. И а да не забравяме, че с а, схемата 3-4-3, която предимно използваше, която много добре пасваше на тези а, блестящи футболисти, а, на които можеше да разчита, а, Белгия ни осигури вълнуващ, атакуващ футбол и в доста от мачовете си бележише много голове. Така погледнато написано на хартия, всичко изглежда много добре. Но знам, че доста хора биха казали, а и са го правили, че с тези невероятни играчи, с това златно поколение на Белгия, почти всеки треньор ще ще да постигне същото. И сега е време да погледнем в какво пък Мартинес се провали до момента в кариерата си. Нека отново подходим хронологично. На фона на страхотния триумф с Cup, през 2013 Уиган изпадна. И това се оказа повратен момент в клубната история. Защото от тогава насам, вече 10 години, Уиган така и не се доближи отново до английския елит и е асансьор между Чемпионшип и Лига 1. В Евертън Роберто Мартинес обеща, че ще класира отбора за Шампионската лига. Ама друг път. И не е оправдание, че потенциалът, с който разполагал като футболисти, не е бил на достатъчно високо равнище, тъй като през сезон 2014-2015 отбора на Карамерите не бе никак лош. С него той достигна осми на финал в турнира Лига Европа, ако не се лъжа, там отпадна от Динамо Киев. Реално, Евертън беше тази междинна стъпка, която Мартинес трябваше да направи, ако е успешен в този отбор, след това да поеме евентуално някои от големите европейски грандове. Но той записан успех. И след такъв най-логично е да не продължиш с някое престижно или голямо назначение. А какво се получи? През 2016-та той получи мечтаното работно място. Шанс да работи с изключително талантливите белгийски звезди, което вярвам не само за мен, но и за повечето от футболните фенове, не говоря само у нас, но и по целия свят, беше огромна изненада. Нека бъдем честни. Масовите очаквания към този топ състав на Белгия бяха, че той може да спечели голям трофей, че е напълно способен. Но в рамките на три шампионата Роберто Мартинес не успя да изпълни голямата мечта на белгийския народ, като траекторията на представенето, разбира се, бе в нисходяща линия. Трето място, четвърт финал, отпадане още в груповата фаза на Световното първенство. Провал в Катар, като най-неприятното е, че Мартинес намери начин да съсипе този хубав футбол, за който стана дума преди малко. Видяхме летаргична и предвидима Белгия, която сякаш нямаше план Б, когато основния не сработи Камоли. План С, като вероятно изключение прави второто полувреме на решителния мач срещу Харватия, но там пък белгийците знам, че си пропуснаха положенията. Мартинес може да бъде винен за това, че не освежи състава на време с млади таланти. А такива белгийци има доста, които играят в Европа и има такива играчи, които можеха да бъдат Полезни. Най-странното е, че точно той е човека, който работи и то усърдно за бъдещето на белгийския футбол. Той организира треньорски семинари, обучения, именно с целта да бъдат произведени следващите големи белгийски таланти, как се казва, следващото а, златно поколение. Окей, той реши да разчита на опитните лидери. Това е напълно нормално спрямо визитките, постиженията и уменията им. Но пък позволи да се изпокарат. Ясно е, че не само той е за това, и самите играчи, но позволи. Атмосферата в съблекаването да бъде а, тотално разбита. Мартинес през всичките си години, това го казах и във видеото за Белгия преди световното, така и не убеди белгийския народ, че той е човека за тази работа. Най-вече заради своето поведение, което на момент изглеждаше малко престорено, прекарено леко, така да се изразя. Винаги подходеше с една усмивка и някакъв странен позитивизъм, дори на фона на ситуации, в които в бългийския тим се забелязваха проблеми. Точно, например, както преди първенството, то отново беше изключително положителен и това никак не се харесваше на бългийците, точно защото и на тях се струваше, че има нещо престорено в този човек. И както и да погледнем нещата, да, той имаше своите добри моменти с Белгия и трето място на световно първенство, хубав футбол, голове, но пък имаше и доста неуспехи, доста неща, за които може да бъде критикуван. Така че, според мен едно заключение, че той не извлече максимум от златното поколение на Белгия, със сигурност не е преувеличено. Тоест, няма причина Мартинес да бъде поставен начало на друг отбор с страхотни таланти и превъзходен състав. Нали така? Само, че той вече е начало на Португалия. В последната част от видеото, нека помислим какви може да са причините за избора, който направи Португалската федерация. На първо място, търсена на промяна в игровия стил. С важното отношение че Фернандо Сантеш, който по принцип е консервативен и прагматичен треньор, на световното потърси тази промяна. Португалия игра по-атакуващо, вкара не малко голове, но се забеляза, че сякаш се загуби баланса в играта. Изведнъж, заради повечето фокус, който имаше върху нападенията, започна да страда защитата на Португалия. Докато Мартинес, когато имаше добър период в Белгия, вече е показал, че може да намери този баланс отбора, да не допуска много голове, в същото време да играе зрелищно и да бележи доста. Това е фактор, който не бива да се подценява. В момента няма твърде много топ кандидати за позициите на национален селекционер. Дори Жозе Маурини отказа да поеме Португалия, поне такива са информациите. И има съществена разлика между селекционер и менеджер. Това са две много различни понятия. Да си селекционер е нещо различно. И повечето топ треньори все още предпочитат по-интензивната работа на клубно ниво, където разчитат на един определен набор от футболисти и работят с тях всеки ден и могат да осъществят максимално добра комуникация да предадат своите идеи и отбора да бъде успешен, докато да си национален селекционер, това означава една по-мудна работа. Голяма пауза между мачовете, различни футболисти викаш всеки път, разбира се, винаги има промени, в селекцията, която правиш. А, прави се а, наистина много дълга подготовка, поне на хартия, за мачове и за първенства. И в това отношение, Роберто Мартинес има безценен опит на трупа в последните 6 години, а, начало на Белгия. Но предвид, наистина, че няма толкова много гръмки имена, а, които да могат да бъдат взети като, като национални селекционери, когато има един такъв човек с доста опит, доста преживяно като национален селекционер, това със сигурност е натежало в негова полза, поне в моите очи. Мартинес, знаем и мисля, че е добре известно, има научен подход към играта. Той е футболен преподавател. Затова прави тези семинари и обучения. И именно такъв човек. Профила на такъв футболен специалист е много по-подходящ за позицията на национален селекционер, отколкото да кажем в момента за клубен менеджер. Негови колеги доста често се казвали, че той е силен тактик, това разбира се винаги е от полза, но работата по тактиката, по цялостната идея за играта с един национален тим е много сложна, тъй като да на хартия може да се готвиш дълго, но с футболисти имаш много кратко време, за да им предадеш това, което искаш като игрова философия. Работил е с големи имена, такива има и то а, страшно много в състава на Португалия, това при всички положения като комуникация също може да бъде от полза. Като профил, като визия, като поведение, винаги с костюма, спретнат и ступан, Мартинес изглежда като човек, който може да убеди всеки, че трябва да бъде наед. Просто той е от тези хора, които много се харесват. Това въжи за всяка сфера от живота, за всяко работно място. Просто той е от хората, които винаги имат някакъв проект. Черта е светло бъдеще, показва страхотна амбиция, отдаденост пълноценно съсредоточаване върху начинанието, с което иска да се вземе. А точно тези хора се харесват винаги на шефове, на началници, на менеджери и знаем, че предполагам живота на всеки от нас сме виждали такива хора, които може да отстъпват като качество на някой друг супер кандидат за дадена позиция, но те биват наети точно заради това свое поведение. Колкото и наивно да звучи всичко това, Мартинес със своето излучване просто може да накара събеседника срещу него да му каже да, окей, ето ти договора, назначаваме те. И да не забравяме похвала за агента му, който явно също се справя по този начин, има много важна роля в осигуряването на още една страхотна работа за Роберто Мартинес. Колкото и добри неща да могат да бъдат казани. Колкото и причини да потърсим в това назначение, за мен Португалия поема огромен риск. Защото Мартинес има своите успехи, но видяхме и доста неуспехи. И може би. Няма да бъде той точният човек, който да се справи а, и с тези супер таланти на Португалия и тях да изведе до някакво голямо постижение. Защото, да, Португалия вече има европейска титла, само преди няколко години, но това е винаги отбор, който на световно представи много хора казват, ето сега, така беше и в Катар, сега португалците ще натиснат, сега ще вдигнат титлата, те имат най-голяма широчина в състава, най-балансирани футболисти по позиции, заместници и така нататък. И накрая Португалия винаги. Остава до голяма степен далеч от финала и от световната титла. Дали Мартина ще промени всичко това? Аз честно казано мисля, че няма да се случи, но пък може би опита, който трупа през годините, сега наистина ще му помогне и всъщност Португалия ще опровергае всички а, тези хора, като мен, а, които имат някакви съмнения в неговите възможности като треньор или селекционер съответно. Очакваме вашите мнения в коментарите. Благодарим ви, че бяхте с нас и в този епизод на Board of Game. Дорови срещи!